Тавица върви така. Събрали се германка, италианка и българка. Girls Night Out в Пернишко. И германката казва: аз на моя Йоханес му казах след сватбата: Йоханес, ти ще чистиш. Първия ден нищо не виждам, втория ден нищо не виждам, на третия излиза от цялото жилище. После италианката: аз на моя Пауло му викам: от днес нататък ти ще готвиш. Първия ден нищо не виждам, втория ден нищо не виждам, на третия първо, второ, трето. И Пенка от Перник казал: аз на моя Иван му казах 2 дена след сватбата: Ваньо, от тук нататък ти ще готвиш и ще чистиш. Първия ден нищо не виждам, втория ден нищо не виждам и на третия лекенко прогледнах с едното око. Ще си остане, дори да бъде жива. Че ти си с мене си играеш, люда по тебе ще си остане, дори да бъде жива. Люда по тебе, дори когато ми правиш се сладежи душата. Ами, не сме безгрешни, но сме истински.